Когато живота ти даде лимони, направи си лимонада. Е, как става тая работа, бе, брат? Първо, аз никакви лимони не виждам. Къде има лимони? Пред теб може да има лимони. Тук при мене, последния ден на 2020-та днеска, нито един лимон. Има други неща. Има пандемия, локдаун, безработица, смърт. Нещо в мерките не е вред, а в резултат на което... Протестиращи заведения, протестиращи полицаи. С която на сила да бъдат. Няма работа, няма самолетни билети, няма творчество, няма здравна система, няма пари, няма изкуство, няма радост за теб и за мен. То само неща, дето няма, бе, къде си тия лимони? С кого да си направя аз лимонада? Добре поне, че има яки сериали в Netflix. Чакайте малко. Искаш да кажеш, че това с лимоните е метафора, така ли? Затова и на всички не се вижда наистина горчилката около устата. Вижда се само мрачният град, затова ни е кофти. Затова ли всички са толкова стресирани, раздразнени, притеснени и се пазят и не се обичат и ги е страх да се прегърнат? Затова ли? Това ли е лимонадата? Че тая лимонада много веган бе. Тая лимонада има нужда от малко мед. Точно така. В такъв случай и медът ще трябва да е метафоричен. Как да си направим метафоричен меден дресинг за нашата жеган лимонада с доцент доктор Христо Георгиев? Първо, не ни трябва мед. Второ, трябва ни желание за творчество. Трето, трябва ни наистина творчество, щипка креативност, малко празнично настроение, капка вдъхновение, щипка усмивка и корен споделеност с приятел. Добър вим да снимам, а? И нашият невеган дресинг вече е готов. Сега остана да си изтискаме лимоните и да го сложим вътре. За лимонада е хубаво да имаме и някаква газирана вода, и някакви такива неща. Аз и това нямам. Имам само едни лимони, често казано, които не знам от колко месеца. Стоят в хладилника, но само това има, това ми предложи годината, ще се възползвам от това. Единството, което мога да направя, е да ги изтискам и да ги изпия. Доста сладко дори без мед. В смисъл, наистина, това има. Защото това е моето отношение към нещата, които се случват. Няма значение каква е годината и какво не се случва в нея. Това, че днеска свършва 2020, утре почва 2021, не значи, че изведнъж коронавируса ще изчезне и изведнъж всички се върнем на парти в дискотеките. Абсолютно не значи това и вие много добре го разбирате. Годината и животът ни предлагат различни неща, важно е как реагираме на тях. Сегаваме лимони, изтискваме ги, изпиваме ги и се снабдяваме с витамин С. Утре живота може да ни предложи портокали. Супер! А може да ни предложи дренки. Какво ни остава, освен да си направим един компот? Плюс това дренките помагат против разстройство. Пример. Няма как да не се случват само яки неща. Въпросът е, какво е нашето отношение към нещата, които се случват? Това е единственото, което е под наш контрол. Ако можем да променим ситуацията, променяме я. Ако не, живеем с нея. Променяме отношението си. Весела 2021, приятели! Кефеца на живота! Чао и се абонирайте за този канал. Разбираш ли? Кабели прескачам. Работи.